Бяхте великани, вашата слава все победна, помнят родните Балкани, помни хижата последна, аз ли ще ви да познава, ето вътре ви живея, войната ви слава. Шум се дига, лъскат сами щитове. Край Босфора шум се дига, лъскат сами щитове. Ето Симеон пристига, воеводи си зове. Ето Симеон пристига, воеводи си зове. Който не знае, показва. Готово. Скатавка. За вашия устрем, за вашия хъс, за вашата подготвеност. Наистина останах доста приятно изненадан и впечатлен от това, което показахте. И двата блока. Комисията, така ако мога да обобщя, крайната оценка и резултат, който постигнахте, така доста беше затруднена в избора на това да определи кой от двата блока се постави по-достойно. Неговото представяне, кой трябва да бъде на първо и кой трябва да бъде на второ място. Съответно, комисията отчети и двете ваши преминавания, и двата пъти с строевата и маршова песен, което като крайен резултат излезна с следното. На първо място, единодушно, комисията прецени, че трябва да бъдат класирани блока както на СОУ Петко Рачев Славейков, така и на ГПЧ Христо Ботев. И двата блока се представихте за нас равностойно, и двата блока показахте завидни умения както в строевата, така и в маршова песен, с което присъждаме две първи места и за двата блока. Браво! Екипите ще бъдат връчени допълнително в уточнен график от военния клуб, а като втора награда за вас, участниците, утре ви каним още веднъж най-общило да присъствате на Деня на отворените врати и демонстративните стрелби, организирани от военно формирование 52740 Хасково. И още веднъж искам да благодаря на участниците, да ви пожелая здраве, щастие и все така още по-големи бъдещи успехи в това начинание, което сте го започнали и което смятам, че трябва да продължи и в предходните години. Благодаря. Давам думата на капитан Георгиев, ще ви сведе организацията за утрешния ден, как ще стане и какво най-вече ще ви очаква.